Здравейте, ленивчета! Аз съм Сиси. В днешното видео, както виждате, играя Баба Грани. Сега не съм стресирана каква ще ви е реакцията, защото вие знаете, че винаги снимам като си държа телефона на благодарение на едно прекрасно приложение. Най-накрая успях да ми си държа телефона. Да, това е много. В какъв случай няма да стане така? Видите ли, няма да ходя при базата, когато не ми трябва въобще. Базата си останала там. Както всички виждаме, но аз няма да ходя при нея. Ти искаш да умра, дори теб да те няма. Знам какво искаш, бабо Грани. Знам какво искаш. Понеже те мързи да ме гониш и само да се занимаваш с мен, си дала почивка. Уейпънки, мъгъл, най-добрият ден. И се чакай, аз трябваше да ходя тук, много съм такава, нали? И аз имам сега на баба ти грани, защото, нали, все пак знаете как, нали, малко такива скучнички видеа снимам, които не ви харесват според мен много. Такива видеа, които, нали, може само на някой да им харесват. Но аз искам на всички да им харесват. Аз къде отидох и аз не знам вече. А не мислех, че това е някакъв паяк, дето ме преследва и ще ме убие като баба ти грани, заместничък на баба ти грани. Сега, взимаме те тук и стреляме. Значи тя е гадна отцепка. Гъби. Иде. Как няма да успея? Айде си тук. Следващи 300 часа ще се занимавам. Тук. Някакви кода. И след посетели ще те взема след кода е толкова близо. Пък си толкова далече. Не разбираш. Аз чакам. Какво видях? Някакви неща. О, мъга. Ответки тебе малко ще те забравя за сега, защото имам много айтеми, които са тук. Нали, сега в момента. Аз правих и минало видео, но миналото видео не се чуваше, понеже аз все още не съм си взела микрофон и дано да не ми се сърдите, че не се чува. Аз тук че се обеше сама да свърша работата на баба ти Грани. Да, аз съм много добричка и чакам баба ти Грани да ми даде някаква задачка и аз да я изпълня като... Да, ама това няма да стане. Моля те, чук. Айде. Не, това не е чук. Чук, как да не е чук? Да ходя ли при бейби Слендрина, да не ходя ли? Абе, де да знам. Аз за моя огромна възможност няма да ходя при бейби Слендрина, защото един път, когато отидохме там, дойде нашата смърт, която беше по-такава, нали, жестока, поради някаква причина, нали, умрях и аз вече не знам защо въобще умрях. За което трябва ли ни чук? Мисля, че не ни трябва хамер. Да оставя тук хамер. И започваме да отваряме мистериозните шкафове, които няма нищо. Знам, че съм добър живот. Знам, че умрях заради една баба.
който умре заради една фаза, не знам. Това за нищо не ми трябва, поне за сега. Тук пак си търся нещо, дето без първо да оставя тази картина, защото не искам после 300 000 години да ги разнасям. Значи, много са добрички. Имаше ми стана още една част от картината, която мисля, че видях и аз знам точно къде я видях. Ето, то не е последна част, то е още две, мисля, че част има. Само да се махне. То много ме дразни това, да си бях взела отверката. Ами, времето мина за отверката, все пак аз вече я пропуснах, защото така, бутче. И как тук няма нищо. Бутчето за какво е закачено? За нещо странно. Горе има нещо. Уипънки, да, вярно. Явно не е тук това нещо, което търсех. Сега ще потърсим и тук част за шотгън, която я няма. Няма я тъпата част за шотгъна. Ама тя била тук. Това вече е толкова, нали, по принцип мечетата са толкова сладички, но това не ми харесва. Ми харесва, знам, че е на Бейби Слендрина въобще, ама въобще не е добричка. Я дори, не знам дали е по-стара от баба Тиграни. Баба Тиграни за пак майка, няма как майката да е по-малко от дъщерята. Не знам, това са нови истории на баба Тиграни и на нейната дъщеря Слендрина. За нейния мъж, какво забрехме за него? Да, аз пак спрях да ви го поиграя. Слагаме първата част в шотгъна и да вземем един патрон. Да ги цела тия неща. Не. Добре. Тук намерих още нещо за колата. Тук, ако пак ми дадеш онова нещо, ми трябва. Даже тук няма нищо. Поне някаква част да ми беше дало. Чуваме за отверката веднага. Че тази отверка няма от 300 000. Ще събора къщата. Махай се, бабо Грани. Тя движи ли се? Не. Но ще ти съборя това. Защото аз не знам за какво ти е. Си някаква стара баба. За какво ти е това? Каква врата? Щупена врата. Която не използваш. Да, бабо, че си много такава гадна жестока. Ами, какво да се прави, що ме баба Тиграни, тя какво друго да прави? Ето е отверката. Миличко, ела тук. Моля ти се сега. Моля те. Сега си бягала. Моля само да ми дадеш сейфки и да не ми даде най-тъпото нещо, както обикновено ми дава. Дава сейфки, това не е чак толкова лошо. Ще отвориш ли ги последни да отвориш? Да. Дори да не си ги отворила, все пак знам, че ще има нещо тъпо. И тъпото нещо нищо. Да. Така. Аз обикновено, когато правя отверката и така я правя. Надолу. Моля ти. Айде бе, карки. О, мага. Окей, карки. Много добре. Много по-добре от туалетна. Зато по принцип намирам карки в туалетната. Не знам, че баба Тиграни е пуснала неща в туалетната буквално. Тая въобще не знам за какво прави тая. Храна за птици, сериозно. Какво да е правя тая храна за птици? Че още иска да релаксира. Защо въобще баба Тиграни има релаксираща стая, аз не знам. И защо я ползва? Да, айде релаксирай храна за птици. Моля ти се. Аз не се включа, ако ти изключа сега, какво ще стане? Айде бе, не ти изключих. Ако затворя, си искам да умра. Моля те, добре. Ами, както виждате, сега не ни остана много време и ще продължим друг път за спорицата на баба Грани Brawl Stars. Беше ми много приятно и довиждане, ленивчета, до следващото видео.